Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. Аз съм Калоян Гичев и сега ще ви представя рецепта за таратор. В Доброхран сме ви представили различни рецепти за таратор. В известен смисъл и тази сме ви я представили, но сега има едно подобрение. И то се състои в това, че таратора, който ще направим, е от мляко от слънчоглед. От накиснат слънчоглед, но не покълнал. В опитите си установихме, че най-добре е слънчогледът да бъде накиснат за 1, 2, 3, 4 часа. Не повече. Както и другите ядкови млека, слагаме в блендера това, което ще мелим. В случая слагаме и 2 склитки чесън, лимонов сок на вкус, вода по желание за гъстота и смиваме. В началото с по-маничко вода, после мога да добавя още малко. А защо в началото се добавя по-малко вода? За да се смели, когато е по-малко количество, тъй като ако от началото налея вода, ще останат по-цели частици, тъй като те ще се разхождат по целия обем, а ножа е само долу. Затова, докато се смели съвсем добре, водата е по-малко. Разбира се, толкова, че да мели. Тоест да стане една гъста каша. Разбира се, може и така да използвате за по-гъст таратор или пък за заливка с салата или нещо друго. Но, тъй като сега ще ви представям рецепта за таратор, продължавам. Готово! Слънчогледовото мляко е вече приготвено. Ето, вижте го. Стана гъстичко и хубаво. Тук се носи лохание на чесън, копър, краставица. Знаете, това е много приятно. В купичката бях сложил краставицата и копъра. Сега разбърквам. И ако се чудите, сега с толкова таратор на къде? Като свърши предаването, ще направя и останалата част, за да може екипа на Доброхран добре да се почерпи. Ето, разбърквам. Таратора е готов. Много е хубав. Много. Хубав, приятен, лек. Някой може и да не разбере, че не е правен с кисело мляко от животински произход. Добра идея е в таратора да се добави и лимец. Така си става цяло ядене. Спомням си на един фестивал, така се изхранвахме. Пожелавам ви да си направите тази рецепта. Всичко най-добро и до нови срещи!